Здравейте, плевенчани! Ето. Днес Митко е идиот и прехвърля оградата. Не е това видеото наистина, хора. Видеото е, че ще си паскаме и ще казваме клуб, който подаде. Който подаде, показва клуб. И този, който вземе топката, трябва да каже играч. Разбрахте ли? Разбрахте, да. Добре. Сега чакаме Митко да се върне, защото наистина не е от най-умните момчета. Защото как можеш да... Нали... Тия писъци, хора чуват с писъци. Странно ми е на мен вече нещо там да не би да се... Ой, какво правят там, бе, човек? Чули ги как крещят? Да. Ами, добре, време е да стартираме челенджа, хора. Ей, момченце. Момченце. Ай, давай. Еми, това където си говорихме, бе. Казвай куп, бе, ей. Казвай куп. Лакака. Няма клуб, лакака. О, боли ме вече в началото на видеото, хора. Оставете лайк за мен днес. Благодаря. Кажи. С къня. Не клуб, просто клуб. Клуб, клуб, като клуб. Футболен клуб. Да. Не, без К, просто каквото искаш. И аз ще трябва да ти кажа ти играчи, после да ти подам и да ти кажа отбор. Yes. Ливърпул, Салах, това е лесно. Ювентус. Ти, брат, вярно ли не знаеш Ювентус, бе? Роналдо е играл в него. Буфон? Не легенди. Ако не знаеш, подай и аз ще намеря... Айде и с легенди, хора. Хора, то това няма да е интересен челендж, значи. Митко, без легенди по-добре. Ама човек, то така е лесно. Еси Милан. Ти си... Да, върни. Чакай, че объркахме хората. Кажи. Арсенал. Сака. Да. И сега да ти дам ли най-лесния? Да. Дам ти го. Макака. Кой е този? Ко? Хора, точно клуба, който най-много мрази. Блести ми в очите, тъй че обръщам. Барселона. Мамин педал. Това няма да го цензурирам, защото те е спешно. Да, верно. Да, измисля. Манчестър Юнайтед. Да, нали, Ерлинг Халанд, брат. То това е в Манчестър Сити, пак. Манчестър Юнайтед. Юнайтед. Ето само легенди знае. Аз казвам в клуб, където. Нали, да. Само дето си... Давай. Ми казвай, бе. Глупаво дете.
Чакай. Това ще го сложа наистина, признавам си. Чакай. Ще съм готов. Це се край. Стоичков. И аз ще съм с легендите обаче. Давай. Левски. Леко не знам, но казвам. Как не знаеш, бе? Не гледахме ли филма, бе, та пак? Шмунди ли? Лудогорец. Хора, искам да видите. Не знам кой е Лудогорец. Ами, Ювентус. Не Ювентус, не Ювентус. Така. Не Ювентус. AC Милан. AC Милан. Малдини. Само легенди излиза това, аз ти казвам. Хора, ако не искате да се откажа от този челендж, защото Митко само легенди казва, хитнете този лайк бутон. Спартак трябва. A few moments later. Ники Стоянов. Не знам Ники Стоянов дали въобще е свързан с такова с Спартак Плевен, защото не гледам баскетбол, хора, просто го чух от един приятел, който е казал. Плевен да е футболният бе. Да, просто нямам идея. Добре, давай как. Сега. Знаеш какво? Локомотив Пловдив. Гунди! Какъв Гунди, бе, брат? Гунди беше в футбол. Верно, бе! Добре, айде спираме вече с българските, защото никой не знае. Да, българския футбол е тъп, хора. Не го гледайте, не си струва. Не си струва да го гледате. Ето така трябва да... Ето така. Ох, ръката ми. Така трябва да стигаш на чата. Казвай. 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 Чакай. Този. Луната. Чакай. Си по-бавен от бавно. Нали? A few moments later. Мале! Никой не го чу това, нали? Сигурно не сте го чули. Да. Еми явно само аз. Не, чакай, почти. Ама не знаеш ли някой Манчестър там, нали, както му викаш. Искаш ли да ти кажа легенда, за да те образовам? Агуеро. Даже не казах сегашните, защото те са известни повече от... Ама аз не съм ти казал клуб. Мале, охо, това може би се е чул. Ако се чуете какво е, то е една от атомните бомби, които пускам аз всеки един ден. Казвай, бе! Искаш ли да ти го кажа? Това беше на езика ми. И на мен. Сантос! И Сантос е Неймар. Има още на изключение. Пеле. Айде де! Ти искаш да ти измисля на теб. PSV. О, бе! Хрема, бе.
Какъв Килиан Мбапе, това не е ПС. Не е ПСЖ. ПСВ. Добре, казвай. Айде, казвай, чин. Направо малко. Кубе! Коло Муани. Дембеле. Аре, бе, брат! Какво искаш? Искаш ли... Клуб трябва да ти кажа... Хора, наистина... Ай, приключваме този клип, а не сега. Интер Майами. Интер Майами. Не опеси. Yes! Ал-Нахален. И Ал-Насар най-лесното Кристиано Роналдо. He's literally the GOAT, брат. И довиждане!